две награди от Международния хоров фестивал «Сребърни камбани», който се провежда за 14-та поредна година в Латвия, се окичиха певците на Елена Цветкова. Това е първото онлайн издание на конкурса. Престижно международно жури, оглавявано от американския диригент и преподавател професор Тим Шарп, е оценявало изпълненията. Два хасковски хорови състава са наградени. Детски хор Орфей при Младежки център Хасково и вокален ансамбъл Орфей Плюс спечелиха 2/3 награди, всеки в своята категория. Едната е в категория детски хорове, а другата е в категория вокални ансамбли. От това, което получихме като информация от организаторите, са участвали 150 хорови състава от цяла Европа плюс Китай. Това прави около 3000 певци, едни доста мащабни цифри. И пак да кажа, за мен това е огромна чест, че сме стигнали до тук. Съставът Орфей Плюс съществува само от 5 години и това е първата му награда от чуждестранен хоров форум. Той се представи с изцяло православна музика. Отче наш от Кедров и тебе поем от Добри Христов. Въпреки това, според Елена Цветкова, онлайн фестивалите имат недостатъци. Недостатъците са, че ти можеш да повтаряш до безкрайност, докато получиш резултата, който искаш. Но пък предимствата са, че можеш да стигнеш и до другия край на земята и да участваш в хорови форуми, в които иначе няма как да се включим. Така че да гледаме позитивно и да приветстваме всеки един случай, в който ни се отдава да сверим своите постижения с други състави. Музикалните формации усилено репетират за следващите конкурси, а своеобразна кулминация ще бъде концертът на 1 октомври в чест на 45-годишнината на детски хор Орфей.